10 години никакъв алкохол не вземам. А вие? Всеки ден пия сутрин и обед. Аз и вечер. И вечер. Защо? Пи ми се. Хубаво ми става, като се пина. Ами не смятате ли, че това ще пречи на семейния бюджет да давате пари за алкохол? Парите за алкохол ги давам на един път. Правя се ракия с винцето, като се взема грозето и 60 кила ракия и ще пия. А вие? Аз съм същия. Тези пари, които ги давате за алкохол, не може ли да ги давате за семейство? Алкохол по-ефтин от кафето. Кафето е по-скъпо. Моя алкохол е по-ефтин ракията, отколкото кафето. Какъв алкохол пиете? Каквото свара, всичкото го пие. Що ме муфта? Благодаря. Ми и вие. Ами аз си правя ракия, правя вино и не пия. Защо? Защото взимам 855 лева пенсия и не ми стига. Не пия. Жената пие, но аз не пия. Добре, благодаря. И съм и Личко, докторката ми вика: бай Желязко, много си здрав. А пък 30 години съм работил в каучуковата фабрика. 20 чувала днеска на ден сажди, аз трябва да ги сложа в каучука. И един път, като отида в клозета и като пръднах, стената я направих черна. Как може само на мен да западат? Ти ми кажи.